Нова телевизия и Евроком представят Алехандра Малдонадо, Освалдо Риос, Родолфо де Анда и Едгардо Гаскон в пуерториканския сериен телевизионен филм Три съдби. Участват още Луми Кавазос, Карида Травело, Ирма Инфанте, Луси Бускания, Мерседес Икардо, Анхела Мейер, Анхелика Солер и други. Este amor que trepó a un helado glaciar y vivió entre sus cielos volverá a resurgir otra vez con más fuerza si cabe que ayer. Se forjó en el dolor y esta clase de amor nunca. Regisseur Ibrahim Guerra. No se deja acabar. 37-ми епизод. И когато говорихте за това, споменахте ли някой друг, освен сестрата, който би могъл да участва в този план за отравяне на жертвата? Неговата съпруга, господине, госпожа Регина Мендоса. Възразявам, ваша милост. Защитата продължава с тази измислица за евентуалното участие на госпожа Регина Мендоса, за да отвлече вниманието на съдебните заседатели от делото, което разглеждаме, а именно обвинението в убийство на Габриела Дуран. Възражението не се приема. Защитата не се е отклонила от делото. Така че продължете, господине. Благодаря, ваша милост. Госпожице Сантос, когато вие тримата, баща ви Габриела и вие, обсъждахте възможността някой да иска да отрови баща ви, господин Гарсес, как си обяснихте мотивите на тези хора, на тези, които искаха да убият баща ви? Те не са искали баща ми да направи завещанието си, за да си запазят всичките му пари, цялото му богатство. Баща ви споделяше ли това мнение? Да, споделяше го. Даже измислихме нещо, за да измамим госпожа Регина. Много добре. Бихте ли обяснили всичко на съдебните заседатели? Да, господине. Вижте, баща ми вярваше много на Томас, иконома. Казваше, че той по-скоро му е приятел, а не служител. Но госпожа Регина отстранила Томас от къщата, казвайки, че го е хванала да краде и други подобни неща. Госпожа Регина го изпратила в един чифлик, който той Томас притежавал. Същият чифлик, който изгоря таинствено в деня на убийството? На Рамиро Гарсес. Така ли? Да, господине, същият. Баща ми прекара цяла нощ, пишейки лично завещанието си. На следващата сутрин баща ми отиде с Габриела в чифлика, за да говори с Томас и да го помоли да скрие едно копие от завещанието. Аз останах вкъщи и казах на госпожа Регина, че Габриела завела татко на служба в църквата. Госпожа Регина как реагира на това? Ами, разсърди се много, но мисля, че ми повярва. Въпреки че аз никак не мога да лъжа, господине. Започвам да пелтеча, когато лъжа. Тишина. Тишина, моля. Така че Томас, икономът, има или е имал копия от завещанието. Какво е направил Томас, когато са му дали това копие? Габриела ми каза, че обещал на баща ми да го пази и да не го дава на никого, освен ако баща ми или Габриела не го поискат. Това са били инструкциите, които баща ми му е дал. А можете ли да кажете на съдебните заседатели, имате ли някаква представа, къде може да е сега това копие от завещанието? Не знае, господине.
Деня, когато убиха баща ми и изгоря чифлика, Томас икономът изчезна. Господин съдия, госпожи и господа съдебни заседатели, предвид важността на заявеното от свидетелката, моля съда да бъде призован като свидетел на защитата Томас Иконома на Рамиро Гарсес. Възразявам, ваша милост. Да се призовава свидетел, който е в Европа и чиято съпруга е тук и може да даде на съда всички необходими сведения, е тактика, с която защитата иска да забави процеса и да го усложни ненужно. Съпругата на Томас вече даде своите показания, ваша милост. Но щом са се появили нови заслужаващи внимание факти, тя може да бъде призована отново. Прокурорът и защитата да престанат да спорят. Нареждам да бъде призована госпожа Антони. Възразявам, ваша милост. Както изглежда, госпожа Антония няма никаква представа къде се намира завещанието. Възражението на защитата не се приема. Госпожа Антония да се яви да даде показания. След това ще решим дали да призоваваме иконома. Защитата приключи ли с въпросите си към госпожица Кристина Сантос? Да, ваша милост. Сега е ред на прокурора. Желаете ли да разпитате свидетелката? Да, ваша милост. Заседанието ще продължи в 2 след обяд с разпита на госпожица Кристина Сантос от прокурора. Трябва да попречим на всяка цена на идването на Томас. Разбира се. Трябва да покажем декларация, по възможност подписана от него, в която отрича някога да е имал копия от завещанието. Струва ми се много трудно. Този човек е голям инат. Освен това, винаги е бил вярно куче на съпруга ти. На мене ли го казваш? Мрази ме до смърт. Но ще ти кажа нещо. Ако той притежава копия от завещанието, ще имаме сериозни проблеми. Не се безпокой. Когато заведох Томас и дъщеря му Кларита на летището, за да заминат за Испания, не съм се отделял от него, не го изпусках от очите си. Даже си приготви багажа пред мен. А ако завещанието е било в чифлика, огънят го е превърнал в пепел. Добре. Между впрочем, какво каза полицията за пожара? Не се тревожи, там сме чисти. Никой не се съмнява ни най-малко в нас. В доклада на полицията се казва, че пожарът е станал случайно. Тогава ще трябва да говоря много сериозно с Антония. Не само за да попречи на Томас да стъпи отново в тази страна, но и за да разбера до каква степен ще се съгласи да ни сътрудничи. Ще трябва да използваш най-доброто си оръжие. Да. Заплахата и парите. Ще й опиша много подробно всичко, което може да се случи на дъщеря и Кларита. Ще я заплаша с ужасни неща. С Антония това винаги е давало добри резултати. Тя е толкова страхлива, толкова слаба. Ще й предложа още много. Много пари. И Антония ще е наша. Как си, дъще? Не сме говорили от миналата седмица. Колко се радвам, мамо. Много съм добре. А ти как си? Както винаги. Нали знаеш, дъще? Как е баща ти? Добре, татко е добре. Въпреки, че е малко тъжен. Може би от времето в Мадрид. Тук сега е студено и сиво. Или се чувства самотен, тъй като аз съм по цял ден в рехабилитационния център. А лечението ти как върви? Кажи ми. Напредва много бързо, мамо. Психологът постоянно ме хвали, а в центъра всички ме обичат. Чудесно, дъще.
Режимът добре ли ти се отразява? Ами всъщност режимът е тежък. Трябва да ходим на групова терапия, така и викат. Но всички си помагаме взаимно и малко по малко напредваме. Слава Богу! Дават ли ти лекарства? Разбира се, мамо. Това е най-лесната част от лечението. А трудната? Това е психическата нагласа, мамо. Тази част изисква грижите на специализиран психолог, както и груповата терапия, за която вече ти казах. Мислиш ли, че ще те изпишат скоро? Мамо, разбира се. И знаеш ли защо? Защото го желая от все сърце. Бог да те благослови, Кларита. А ти, мамо, кога ще дойдеш тук? Ами, скоро дъще. Мамо, много ми е мъчно за теб. Знаеш ли нещо? Имам си ухажор и искам да се запознаеш с него. Момчето добро ли е? Златно, мамо. Няма нищо общо с това момче, което толкова ми навреди. А тази жена Антония, като е толкова добра, колкото казваш ти, Кристина, защо каза толкова лъжи срещу Габи? Защото госпожа Рехина я шантажира заради нещо, което направила дъщеря и Кларита. Защото се е движила с наркомани и даже се е опитала да открадна нещо от госпожа Рехина. Какъв ужас! Каква пропаднала младеж! Ракел, страхувам се, че наближава момента, когато прокурорът ще започне да обсъжда морала на Габриела. Боже мой! Боже мой! Какви страдания трябва да понесе бедната ми дъщеря, Даниел! Бих искал да разкажете на Игнасио нещо за детството и юношеството на Габриела. Искате ли да отидем да говорим с него? Да, разбира се. И аз ще дойда. Не, ти по-добре ни почакай тук, докато се върне. Но аз... Виж какво, моля те, ще останеш тук. Не чу ли, Даниел? Непрекъснато гледаш да се залепиш за него. Здравей, принцесо! Отдавна не сме се виждали. Тони, върви си, моля те. Изнервяш ме, ако кажа нещо не на място, ще навредя на Габриела. Изнервям те, защото знаеш, че ми дължиш нещо. Как можеш да говориш това след всичко, което ми направи? След всичко, което ти направих ли? 100 пъти ти казах причините, поради които ти направих това, което ти направих. Освен това, аз ти предложих брак. Така, както са правили мъжете през миналия век, когато са отвличани някоя девойка. Предложих ти брак. Пусни ме. Няма да те пусна никога, разбираш ли? Никога. Госпожице Сантос, да. Ваш ред е да отговаряте на въпросите на прокурора. Последвайте ме. Да. Благодаря. Трябва да вървя. Добре, но помни, че този разговор не може да остане така. Ти и аз имаме още много да говорим. С теб нямам нищо, за което да говоря. Така си мислиш. Има думата господин прокурора, за да разпита госпожица Сантос. Моля. Вие твърдите, че имало заговор, за да бъде отровен Рамиро Гарсес с някакво лекарство, което също като в приказките си променило цвета. Възразявам, ваша милост, прокурорът трябва да се въздържи от злонамерени коментари, с които искат да се подиграе на свидетелката. Възражението се приема. Прокурорът трябва да задава конкретни въпроси без коментари. Така че продължете. Моля да бъда извинен. И това лекарство, което според вас си променило цвета, къде е? Бихте ли ни казали? Вкъщи, господине. В коя къща? Във вашата ли? Къщата на баща ми, господине. Но полицията не е намерила никакво подозрително лекарство в къщата на господин Гарсес. Защото тя, госпожа Рехина, унищожи всички флакони.
Господинът, който седи до нея, го знае, защото той ме малтретира, когато отидох да потърся един флакон, който сестра ми беше скрила. Този господин, госпожице Сантос, е адвоката на предприятието Венера, а така също на господин Рамиро Гарсес. Зная. Той е измислил унази клевета за Томас, економа, че крадял и какво ли не е още. Когато отидох да потърси лекарството, той ме заплаши, че... Кажете. Кажете какво ви е заплашил. Аз не си спомням добре. Той... Памета ли ви изменя госпожице Сантос? Във всеки случай ще се опитам да ви помогна да си спомните. Вашата неочаквана амнезия дали няма нещо общо с това досие? Вие пребледняхте? Защо? Моля да ми бъде разрешено едно обяснение, което ще изясни много неща. Това, господа, е полицейското досие на Кристина Сантос, открито в деня, когато е била арестувана заедно с група наркомани и проститутки. Тишина, моля. Ти знаеш ли нещо за това, Габриела? Да. Кристина ми разказа за това, но не е както го представя прокурорът. Игнасио. Игнасио, моля те, не можеш ли да направиш нещо? Габриела, кълна ти се в този момент, не знае какво мога да направя. Съдебните заседатели дават ли си сметка, кои са истинските заговорници в този случай? Тя и нейната сестричка, която се представя в тази зала като невинна послушница, а се оказва, че е проститутка и наркоманка. Възразявам, ваша милост, тези думи обиждат свидетелката. Това, което обижда свидетелката и всички в тази зала, е непристойното поведение на госпожица Сантос, защото тези думи не ги казвам аз. Написани са тук, в това досие на полицията в Сан-Хуан. Принцесо! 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 Принцесо, събуди се! Пуснете ме! Тя не е проститутка, тя е моята жена! Тя е моята жена! Тя е моята жена! Хайде, хайде, Габриела, не трябва да се предаваме. Игнасио мисли, че моят случай вече е решен. Не, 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 не. Трябва да се борим до края. До края. Мислиш ли, че си струва? Не, не си струва, нали? Защото аз те провалих. Аз не те обвинявам, Кристи. Не, но всички си го мислите. По пътя бяхте много мълчаливи и си мислихте за това. Защото със случката днес след обяд аз много ти навредих. Как можеш да си помислиш такова нещо? Да ти си ми сестра и си единствената, която ме подкрепи. Единствената. Не, аз не ставам за нищо. Аз съм родена само за да преча. Не трябвало да се раждам, както винаги ми е казвала леля Виктория. Не, Кристина. Кристина. Това момиче носи в себе си проклятието на греха. Аз не греша. Света Богородица, как влезе тук? За теб съм готов да вляза дори в главата на съдята. Боже мой, кога ще ме оставиш на мира? Никога. Имаме да си говорим за много неща, принцесо. Този съдя е един негодник. И прокурорите, и полицията. Всички са членове на една и съща банда. Обществото. Лицемери. Познавам ги добре, принцесо. Много добре. Те търсят начин да унищожат човек само заради това, че човек не е като тях.
Но аз знам, що за хора са тези многоуважавани съдии и полицаи. Глупости. Не знам как можеш да говориш такива неща. Защото съм го преживял на собствения си гръб. Защото ги познавам. Ако си го преживял, си виновен ти и проклетия наркотик. Да, да. Наркотикът. Да, наркотикът. Проклетият наркотик. Може и да не ми повярваш. Уважаемите съдии и полицаи може и да не знаят. Но аз правя всичко възможно, за да го оставя. Но повярвай ми, принцесо, не е лесно. Не бъди такъв, Тони. Знай, че сигурно е трудно да се откажеш. Но би могъл да се молиш. Опитвал ли си с молитва? Разбира се, че съм опитвал. Разбира се. По едно време се молех. Не можеш да си представиш колко много. Но това приключи с злополуката с родителите ми. Молих се много, много. Но и двамата умряха. И двамата. Можеш ли да ми кажеш за какво послужиха моите молитви, принцесо? За какво? Не говори така, защото Господ може да те накаже. Още ли? Още. Аз съм добър. Може да не вярваш. Но много пъти съм опитвал да се измъкна от този свят, но нямам воля. Липсва ми воля. Бих могъл само... Какво? С теб. Обичам те, принцесо. Единственият човек, способен да ми вдъхне достатъчно воля, за да се откаже от наркотиците, си ти, принцесо. Ти. И ако ме приемеш, ако ми повярваш, съм сигурен, че ще спечеля битката. Само ти можеш да ми помогнеш, принцесо. Само ти. Не, аз, Тони, струва ми се, че... Не, аз... Да, моля. Кой? Тони. Тони Сегара. Какво правиш там? Дойдох да видя Кристина. Да видиш Кристина ли? Има ли някой друг с вас? Не. Сами сме, Кристина и аз. Излез незабавно там, Тони. Веднага. Но, Ледо... Никакво но. Излизай веднага оттам. А утре сутринта, рано, ела при мен в манастира. Разбрали? Утре, непременно, Тони. Кой е там? Спокойно, спокойно. Аз съм. Колко е часа? 6:05 сутринта. 6:05? Какво правиш тук толкова рано? Ами, носи ти вестник. Значи за това си дошъл толкова рано. И за това ли ме събуди? Виж, Хуан Карлос, ти знаеш, че обичам да си купувам вестника рано сутрин, когато свърша работа, за да мога, като се прибира вкъщи, да го прочете, преди да си легна. Моля ти се, не искам да слушам за сутрешните ти навици. Спи ми се, така че му остави да спя. Добре, Хуан Карлос, но се страхувам, че много скоро сънят ти ще изчезне. Защо? Ами,
Като прочиташ какво пише във вестника, може би ще ти се отще да спиш, поне за днес. Журналистът Хесус Баталя ли? Хесус Баталя наистина публикува статията, която беше обещал. Нали си спомняш за разкритията му? И? Какво? Сам прочети. Любовен триъгълник в убийството на Рамиро Гарсес. Хуан Карлос Мендоса, синът на вдовицата, е имал връзка едновременно с двете дъщери на жертвата. Обвиняемата и обвинителката. Габриела Доран и Марсела Еспиноса. Синът ви Хуан Карлос ви се обажда два пъти, госпожо Рехина. По това време? Странно. Сигурно изобщо не си е лягал. Моли да му се обадите. По-късно. Седни. Да седна ли? Да, седни. Виждаш ли това? Да, госпожо. Прочете ли сумата? Да, госпожо. Сумата е много голяма. Сигурно забеляза, че на чека не е написано никакво име. И така, чекът ще е готов, когато напишат твоето име. Аз ще напиша името ти, след като се разберем какво да кажеш днес. На процеса срещу Габриела Доран. Отново ли трябва да давам показания? Да, заради онази глупава и злонамерена Кристина. Какво е станало, госпожо? Глупачката започна да разказва там едни измислици за някакво копие от завещанието, което Рамиро дал на твоя съпруг, за да го пази. Аз не знам нищо за това завещание, госпожо. Точно това трябва да кажеш в съда. Ще кажеш също, че твоята добра господарка Рехина Мендоса ти е дала пари за възстановяването на изгорелия чифлик, защото не е бил застрахован. Сумата, посочена в този чек, на който липсва само твоето име. Разбира се, за да получиш чека, както и свободата си, за да заминеш за Испания при мъжа си и дъщеря си, ще трябва да кажеш това, което аз ти наредя. Щом трябва да го направя, госпожо? Разбира се, че трябва да го направиш. И то под клетва. Да се кълна? Да се кълна за тези неща пред Библията. Не знаете колко ми е трудно. Представям си, но вече няма връщане назад, Антония. Вече излъга веднъж пред Библията и не можеш да се върнеш назад. Или искаш да те осъдят за нарушение на клетвата. Така е, когато човек излъже веднъж, започва една верига, която никога не свършва. Истинска трагедия е, но това е животът. Но когато отидеш в Испания, там има много свещеници, ще се изповядаш и готово. Мъжът ти също може да те спаси. Да ме спаси от какво, госпожо? От това да отидеш в затвора заради нарушение на клетвата. Може ли да ми се случи това? Разбира се, че може. Нали точно това ти обяснявам? Може да се случи на всички нас, които сме забъркани в това, което защитата нарече заговора на Рехина Мендоса. Ако аз отида в затвора, всички вие ще ме последвате. Господи! Виж какво, трябва да опровергаем тази лъжа за завещанието. И мъжът ти, Томас, е единственият човек, който може да го направи. Трябва да помолиш мъжа си да напише няколко реда,
в които да твърди, че никога не е знаел за завещанието на Рамиро, нито е притежавал копия от него, че не знае нищо за това и че Рамиро и Габриела никога не са ходили при него, за да му дават какъвто и да било документ. А ако Томас откаже, госпожо? Тогава забрави за този чек, за пътуването до Испания, за свободата си и за новия си живот. И мисли за годините, които ти и Кларита ще прекарате в някой затвор. Тя за продажба на наркотици, а ти за това, че си излъгала съда. Но нищо такова няма да се случи, защото ти ще убедиш Томас. Дъще, на масата. Идвам. Татко, знаеш ли какво? Какво, дъще? Мадрид ми харесва. Това е град, направен за любов. Да не искаш да кажеш, че си забъркала в някаква история с някои от момчетата, които се лекуват с теб? Забъркала не е точната дума, татко. Добре, кажи ми тогава какво ти е. Мадрид е като всеки друг град. Но офиса на клиниката, в която се лекуваме, в Мадрид, а в него работи едно много хубаво момче. Ага. И ти си влюбена в него, така ли? Струва ми се, че той е влюбен в мен. Добре, разкажи ми нещо за него. Виж, татко, мисля, че той е много добро момче. Работи много, там всички го обичат. Живее с родителите си, които са пенсионери и са религиозни. Той ходи с тях на църква, а с мен е страшно добър. Обсипваме с внимание, подарява ми цветя, а вчера ми подари една чудесна книга. Не е лошо, не е лошо. И какво още? Ами най-важното. Той иска да се запознае с теб, защото... Защо, Кларита? Защото иска ти да се запознаеш със семейството му. Това ми се струва добре. Много добре. Мисля, че той ми помага най-много да се излекувам. Аз ще бъдам. Не се безпокой. Що ти да аз? Ало? Майка ти. Изпраща ми целувки. Не, не бях тук, когато си се обаждала. Бях на пазар. Да, знам, че си говорила с Кларита. Тя ми каза. Какво? Госпожа Рехе, нали? Как? Иска какво? Един много деликатен въпрос, свързан с онзи процес, за да те спаси от затвора ли? Любовен триъгълник в убийството на Рамиро Гарсес. Хуан Карлос Мендоса, синът на вдовицата, имал връзка едновременно с двете дъщери на жертвата. Обвиняемата Габриела Дуран и обвинителката Марсела Еспиноса. Добър ден, скъпа, как си? Добър ден. Добър ден. Добър ден, Игнасио, влезте. Ще пиете ли кафе? Да, добре. Аз също. Не изглеждаш добре. Зле ли спа? Почти не съм спала, Дани. Всичко е против мен. Видяхте ли вече това? Да, тази гнусна статия. Това е подло.
Питам се, този журналист, откъде ли е получил информацията? Откъде може да бъде? Само трима души биха могли да му отдадат. Марсела? Хуан Карлос? Или ти? Не, не мисля, че е Марсела. Никоя жена, колкото и неморална да е, не обича публично да я замесват в подобна ситуация. Още по-малко в момента, в който прави кариера. Тогава кой остава? Хуан Карлос. Не може да бъде никой друг, Габи. Разбери го. Нека си мислят така. Нека подозират онзи мъж. Няма да се сетят, че съм аз. Извинете, че се намесвам, но това, което е направил Хуан Карлос, дава чудесен повод на прокурора да постави под въпрос твоя морал, Габриела. И аз мисля същото. И ако е така, то тази статия не е публикувана просто така случайно. Ако информацията е дадена на журналиста от сина на Рехина, става ясно, че той също участва в заговора на тази жена и че Хуан Карлос си помага, за да те унищожи, Габриела. Разбира се. След всичко това, как ще убедиш съдебните заседатели, че си почтена жена? Мислиш ли, че ще повярват на приказките ти за музикантчето с фалшиво име, за твоята грешка? Дъще, дори при нормално положение е трудно да се повярва на това, а камо ли с проблема, който е на главата ти? Да, Габриела, така е. Знам, че е много тежко да го признаеш, но майка ти има право. Прокурорът ще атакува, използвайки всички тези слухове за предполагаемите ти любовни авантюри в Лос-Анджелис, историята в училището, развода на професора и какво ли още не. И на всичко отгоре този корем. Мислиш ли, че няма да те попитат от кого си бременна? Да, и ще отговоря, че нямат право да се бъркат в личния ми живот. Личният ти живот? По вина на този проклет Хуан Карлос вече не е нещо твое, лично, което можеш да защитиш. Той е тема на един скандал. Той е срам, Габриела. Хайде, мамо, стига. Моля те, млъкни вече. Моля те, не ме измъчвай повече. Ще ме побъркаш. За Бога! Дъще, ти не искаш да разбереш действителността. Кажи поне, че Даниел е бащата на твоето дете. Дай на детето си едно достойно и почтено име. Спаси честа си. А така също и честа на този мъж, който днес ще бъде напълно дискредитиран пред съда. Така както пише в този вестник. Госпожо Рехина, получи се факса от Томас. Факса, който очаквате. Да видим. Чети. Ето. Подписа на мъжа ми. Това ли е всичко, което искахте да напише във факса? Прочети ми го. Удостоверение. Аз, Томас Белтран, работил дълги години като иконом в дома на господин Рамиро Гарсес, заявявам с настоящето удостоверение, че не е вярно казаното, че господин Гарсес ми е дал копие от завещанието си и че съм пазил това копие в чифлика си. Всичко това може да бъде потвърдено от съпругата ми Антония, която също от много години работи като икономка при семейство Гарсес. Подписано в Мадрид, дата... Отлично! Отлично! Мисля, че с това всичко ще приключи щастливо. Габриела Дуран в затвора, а ти в Мадрид, при мъжа си и дъщеря си. Радвайки се на един нов живот. Боже мой! Как бих могла да се радвам след всичко, което направих на това бедно, невинно момиче? Мисля, че всичко е ясно, господа съдебни заседатели. Този факс, който господин Томас Белтран
Икономът на Дон Рамиро е изпратил от Мадрид и който ви бе прочетен от неговата съпруга, госпожа Антония, давам ви копия от него, опровергава категорично съществуването на някакво завещание и показва ясно, че истинският заговор е този на Габриела Дуран. Сега, когато е ясно, че всичко е било интрига, клевета, моля ваша милост да ми разреши да разпитам обвиняемата Габриела Дуран. Да бъде призована обвиняемата Габриела Дуран. Господин прокурорът да премине към разпита на обвиняемата Габриела Дуран. Гледахте 37-и епизод на пуерториканския сериен телевизионен филм «Три съдби». Превод Димитрина Янева. Редактор Евгения Стайнова. Текста четоха Венета Зюмбюлева, Милена Живкова, Калина Попова, Силвия Русинова, Силви Стоицов, Иван Танев, Васил Бинев.